В понеделник, около 19 часа, получихме сигнал от добросъвестен гражданин, който ни информира, че лицето е видяно на територията на град Пловдив. Според информацията, в неделя вечерта той заминава за град Пловдив, за каране с такси, с оглед извеждането му от страната. Колегите штурмуваха един адрес, в който лицето беше пребивавало, но същия беше напуснал района. На практика той напуска района към 19:30 с такси, посока село Мезек, района на Свиленград, това е Свиленградска община, на 5 км от гръцката граница. Проведохме отново оперативно-издирвателни мероприятия, бяха взети мерки и блокирахме района и на село Мезек в две посоки. От едната страна направихме блокада на селото, от друга страна служителите на гранична полиция блокираха границата. Своевременно, тъй като имахме информация, че лицето подготвя да премине през Гърция с цел бягство към Кипър, колегите направиха съответните координации с гръцката полиция и започна съвместна операция. Около 20:40 часа с нощи колегите получиха информация от гръцката полиция, Орестиада, полицейски участък, че Салахедин бин Аладин е задържан на гръцка територия. Около 21:30 го доведоха на ново село, предадене със съответния протокол и лицето е настанено в Капитан Андреево в участъка на гранична полиция. Имаме и друго задържано лице на територията на град София, което на практика осъществява цялата логистика по извеждането на издирването лице. Той българин ли е този, който беше? Български гражданин е, да. А ти осъществява тази логистика? Ами оказвал му е помощ при подхода, преминаването през Пловдив, подпомогна го е къде да бъде настаден, в кой апартамент в ГАВ Пловдив, това е същия адрес, който штурмувахме понеделник вечерта. И в последствие му е създал съответните контакти и логистика да бъде така пренасочен през Гърция към Кипър.